Здравейте, уважаеми зрители! Добре дошли на Лудогорец Арена в Разград, където лидера в класирането ЦСКА гостува на шампиона в последните години Лудогорец. Двата отбора започват от тунела, изведени от главния съдия Станислав Ставров за този изключително динамичен и успорен, надявам се, двубой. В контекста на съперничеството между тези два отбора изключително впечатление направи в студиото джентълменското отношение на хората от ръководствата на двата клуба, което е нещо, с което се надявам българския футбол да бъде урисан от тук до края поне на това първенство, защото е изключително приятно два конкурентни отбора да се движат и да изобщо да контактуват като приятели. Двата отбора вече са на терена от изключителна атмосфера и по трибуните. Има и гостуваща агитка от София. Почти изпълнени са трибуните, които са отредени за феновете на домакините. В последните три години Лудогорец Разград печели шампионската титла в България. В две от тези години ЦСКА бе основният му конкурент. Сега червените са лидери в класирането и ще бъде изключително любопитно как ще се представят. Това е жребия преди началото на матча. Главният арбитър Станислав Ставров и капитаните на двата отбора, Валентин Илиев за ЦСКА и Йордан Минев за състава на Лудогорец. Ето и 22-мата, които ще започнат този двубой. Започваме с състава на домакините. Георги Дърмеджиев е избрал да започнат на вратата с 91-и номер Иван Чворович в отбрана. С 20 Шоко, 55 Георги Тързиев, 15 Александър Александров и 25 Йордан Минев. Двама централни защитници, двама и крайни. Опорни полузащитници с 8 Еспиньо, 12 Абел Анисе. Трима човека зад гърба на единствения нападател. Даниел Абаво с номер 17, с 88 Вандерсон и с 93 Върджил Мисиджан, а Юнес Хамза е в центъра на атаката. Доста интересно е къде ще играе Върджил Мисиджан и къде Дания Абаво. Тима на ЦСКА. Якоб Дивиш е на вратата, Апостол Попов пред него, Валентин Илиев, Александър Тунчев и Тончи Кукуш в отбрана. Борис Галчев и Стивен Съндей в халфовата линия. Платини, Маркиниуш и Немане Мирисавлевич зад гърба на Черджио Буш. В двата състава има изключително интересни неща, свързани с стартовите състави. Всеки момент ще поговорим и за тях, но очакваме с трепет началото на двубоя. Лудогорец срещу ЦСКА на Лудогорец Арена в Разград. Домакините имат изключително успеваемост срещу ЦСКА в шампионата и доминират в това съперничество. Червените са амбицирани в този случай да демонстрират, че прогресът и през този сезон, отразен в класирането, е на лице. От друга страна, в състава на Лудогорец демонстрират изключителната широчина и класа, с която тима разполага. Забележете, в сравнение с състава, който игра срещу Ботев-Лоди в суперкупата на страната, цели 9 промени е направил Георги Дърмеджиев. И въпреки това, гледайки футболистите пост по пост, име по име, Лудогорец изглежда впечатляващо. Това бе и целта на състава, предвид пролетните матчове миналата година в първенството, да бъде изграден тим, който може да играе на всички фронтове и както Ангел Петричев заяви преди началото на матча, Лудогорец да се бори за победа във всеки един матч. За това е нужна широчина на състава и футболисти, които могат да влизат от пейката, да заменят хората, които получават малко повече шансове за изява. Тепърво Лудогорец ще играе в плейофа на Шампионската лига. Там, надяваме се, всички ще успее да постигне успех и да има достатъчно много ангажименти в Европа, които са гарантирани до нова година предвид успеха, предвид факта, че ако Лудогорец, не дай Боже, не влезе в Шампионската лига, ще играе в Лига Европа. Първо нарушение в срещата. Тончи Кукуч, ето го и на повторението. Кукуч, това е човек, който дебютира за състава на ЦСКА. Доста здрав като физика. Повратлив, поне на този етап. Ще бъде много интересно да видим какъв ще бъде синхрона му с двамата централни защитници Вали Илиев и Александър Тунчев. В интерес на истината, Александър Тунчев е от двамата централни защитници човек, който стои по-близо до Тончи Кукуч. Ще е любопитен и там синхрона. Иначе, понеже споменах за Вали Илиев и Александър Тунчев, нека кажем в първите минути на този двубой, докато все още имаме време, преди, надявам се,
интригуващите действия на игрището, че Валю Илиев и Александър Тунчев се завръщат като двойка централни защитници с екипа на ЦСКА след доста дълго време. През 2007 година те играха заедно и бяха наистина впечатляващи като двойка. Отделно от това те могат да вкарват и голове от статични положения. Доста внимателно следихме и загрявката на двата отбора. Още малко встъпителни думи около срещата. На загрявката, специално при центриранията, Александър Тунчев и Валю Илиев се отразиха. Това е Георги Дърмеджиев, човека, който бе призван да промени това, което Лудогорец показва в мачовете от началото на сезона и на фона на формата, която Лудогорец демонстрира. Две поредни победи с обща голова разлика 7-1 в А групата ни. Изглежда, че той сякаш успява. В тази серия има и две равенства с Партизан, 0-0 в Разград и 2-2 в Белград, които класираха Лудогорец в плейофите на Шампионската лига. Пряк свободен удар за ЦСКА. Ще има нещо заучено като положение към далечната града, където е Валю Илиев. Там много добре Александър Александров скочи и се намеси. Александър Тунчев пък стоеше на близката страна на това центриране, така че двамата централни защитници на ЦСКА бяха застанали далеч един от друг. Това е Тончи Кукуш. Виждате фигурата му, впечатляваща е и ще е любопитно дали е също толкова бърз, защото ако комбинацията от бързина и скорост и тази впечатляваща физика и височина за крайен бранител, то ЦСКА може да са взели наистина добър играч. Ще наблюдаваме всичко това в хода на първенството. Сега нарушение на Платини срещу Юнес Хамза. Юнес Хамза, който дойде от Ботев Пловдив и бе купен. Той е човека, който трябва да покаже в Лудогорец, че освен Безяк в тима има и още един добър и качествен централен нападател. Така че Георги Дърмеджиев наистина разполага с изобилие от възможности, за да може отбора му да демонстрира всеки един матч при същия си стил. Центриране там на Шоко. Не можа Юнес Хамза да стигне до топката. Борис Галчев. Преди началото на този двубой, тук има нарушение. Сержио Буш игра с топката първо, Александър Александров след това го фаулира. Няма да му бъде лесно на централния нападател на ЦСКА. Той направи впечатляващи мачи от самото начало, но тук на Лудогорец Арина ще бъде пазен изключително внимателно. Александър Александров и Георги Терзиев са в центъра на отбраната на домакините. Обяснение между Станислав Ставров, главният арбитър на двубоя, и капитана на ЦСКА Валентин Илиев. Предполагам, че става дума за това, че доста футболисти на червените наобиколиха арбитъра, за да искат обяснение. Изминаха 5 минути от тази среща. 0-0 е резултата. До този момент в тези макар и малко минутки Маркинош не получава топката. Добре пазен там от Ешпиньо в повечето случаи и от Абел Анисе. Ето го Абел Анисе с топката. Стилът на Лудогорец е изключително интересен. Топката обичайно минава през краката на вътрешните полузащитници и централните бранители, преди да бъде изнесена в по-предни позиции. Индивидуална грешка тук на Александър Александров при подаването към Йордан Минев. Йордан Минев бе възстановен за този двубой. Между другото, Александър Александров бе с болк, или поне така се смяташе преди началото на тази среща. Той обаче е и в титулярния състав. Дяков имаше проблеми в глезена. Петро Дяков е обаче на резервната скамейка. Тук тъче е в полза на Лудогорец според съдиите. Малко нервно започват червените този двубой. От друга страна, демонстрация на огромното им желание за това, че искат да вземат нещо от тази среща. ЦСКА е на първо място в класирането с 3 точки аванс пред Лудогорец. Това оформя и интригата, тъй като Лудогорец през седмицата играе с тяло. Един изключително важен матч, няма какво да се залъгваме. Плейофа в Шампионската лига е може би един от най-важните двубой за Лудогорец през цялата година. И от тази гледна точка в ЦСКА явно съзират шанс да вземат нещо от тази среща, поне да запазят аванса си в класирането, да започнат добре сезона. Ето го Маркинов с топката. От това колко често той го владее, може би ще видим. Това ще бъде барометър за това колко добре ще играе ЦСКА. Свободен удар. Ето го и на повторението. Шоко извърши това нарушение. Лудогорец се вече натрупа изключително много опит в Европа.
и в българския шампионат футболистите умеят да правят необходимите тактически нарушения. Точно това бе видяно и в момента, за да се предотврати възможността ЦСКА да разиграе по-добре топката в средата на терена и съответно да изгради своята атака. Ешпиньо получи от табела ни се. Стивен Сънди отне. Това е Апостол Попов. Ще се пофлага от фланга Апостол Попов. Тук му изневери дрибъла. Множество анализи през седмицата ставаше дума и за това, че фланговете на двата отбора са изключително важни зони. В реванша, примерно срещу Партизан Белград, се видя колко добре Лудогорец може да използва фланговете. Тук много силна намеса на Платини, след което обаче реши да не комбинира с Борис Галчев и съответно сбърка. Това ще пък шанса на ЦСКА да отнема топката в средата на терена, бързо да изнесат към Сержио Буш и да създадат опасност пред вратата на Лудогорец. Много интересно надиграване и двете линии на защитата се опитват да се дърпат максимално близо до дъгата, до централния кръг на терена. Грешка в разиграването. Дания Бало играе в дясно. Той също в доста от случаите играе в ляво. Днес Върджил Мисиджан е взел тази зона като продължение на темата за фланговете и фланговите действия на двата отбора. Борис Галчев. Отнета му обаче топката. Изключително добре от Върджил Мисиджан. Тъч за ЦСКА. Апостол Попов ще изпълнява. Ето го Йордан Минев. Много важен защитник и двубоят днес с Платини ще бъде от значение. Георги Дерменджиев продължава да дава корекции по отношение на играчите. Много често треньорите в началото на матча са дотъчни да точно зададат тези корекции съобразно това, което виждат от противника. Георги Дърмеджиев е изключително уважаван специалист по отношение на тактическите приеми и влиянието, което има върху съблекалнята. Платини отново. Успя тук да се измъкне. Дали ще стигне до топката? Александър Александров го атакува. Много мощно Александър Александров тръгна към Платини. Аван. Няма сигнал от страна на арбитъра. Йордан Минев. О, това влизане беше твърдичко. Много здрав матч се очертава тук между тези два състава. Мощен удар на Серджио Буш. Агов удар. ЦСКА не отстъпва. За Лудогорец този двубой ще бъде изключително полезен и от гледна точка на предстоящия матч с Стяла. Колкото по-качествен футбол играе тима на Лудогорец, толкова по-големи са шансовете в Европа. Агови удар ще бъде изпълнен от Маркинюш. Зоново подреждане за състава на Лудогорец. На линията на вратарското поле има 5 души. Там не е абсолютно непокрит в случая Александър Тунчев. Доста сериозна небрежност в отбраната на Лудогорец. Това зоново покритие е нещо много интересно и много важно. Виждате повторението. Валю Илиев атакува близката града. След това Александър Тунчев остана абсолютно непокрит. Отново зоново покритие за Лудогорец. И пак атака и на тази зона около линията на вратарското поле от Александър Тунчев. Не можа тук да не нанесе добър удар. Това са рисковете от това да играеш по този начин с зоново подреждане в наказателното поле. Видяхте петима човека на линията на вратарското поле и двама пред тях някъде малко зад зоната на дуспата. Всеки един от тези футболисти, общо 7 в този тип подреждане, са задължени да атакуват топката. Това е смисъла на зоновото подреждане, т.е. те не се интересуват толкова от съперника, колкото от движението на топката и това дали тя ще бъде избита. Това повитновено се практикува от отбори, които имат много добре играещи с глава футболисти, които освен всичко останало имат и много добър синхрон помежду си. Това е избора на Георги Дерменджиев за статичните положения в състава на Лудогорец, поне при еговите удари. Тук обаче сбъркаха, трябва да го кажем. Домакините разиграват, табела ни се. Шоково, малко дълго пое топката.
между другото, преди началото на срещата имах възможност да бъда и на терена. За онези от нас, които са играли футбол преди доста години, такъв терен е просто мечта. Да не говорим, че след като бе и поляд в един момент, около 40 минути преди началото на двубоя, малко преди началото на загрявката, топката започва да върви още по-бързо и динамично. Изключителни условия за футбол. Днес бе и доста горещо в Разград, температурата обаче падна с залязването на слънцето. Вандерсон. Абел. Върджил Мисичан бе с нея преди малко. Сега отново той е гони. Много добър шпагат на Валио Илиев, Апостол Попов. Може би едно от най-интересните неща в представянето на Лудогорец е начина, по който Тима използва фланговете. Смяната на местата, движението без топка е безкрайно интересно в състава на Лудогорец. Убеден съм, че всичко това е плод на изключително много работа на тренировъчната база. Няма ли Милисави и Визбе фаулиран. Зардан Минев в качеството си на капитан иска обяснение от арбитъра, защото извърши нарушението тук. Закачат се Шоко и Мили Савлевич, което само потвърждава емоционалния заряд на тази среща. Серджио Буш опитва двойно подаване. Тончи Кукуч се е включил в атаката. Сега Мили Савлевич с Серджио Буш, той с гръб към вратата, опитва да се обърне. Успява и да центрира там. Закъсня Платини да влезе и да изпревари Йордан Минев. Кръмбранителя на Лудогорец бе фаулиран. Изобщо във всяка една част на терена се виждат много сериозни чисто спортно-технически сблъсъци, което е радващо за нас зрителите. Наблюдаваме качествен двубой и повторение на ситуацията от преди малко. Когато Лудогорец разиграва, можем да видим линията на отбраната на ЦСКА. Вижте някъде около централната линия, около централния кръг на терена. Стойчо Младенов много често бе обвиняван в това, че затваря отбора си, че го праща близо до своето наказателно поле. Днес нещата поне в началото изглеждат малко различно. Сякаш ЦСКА тръгва да се надиграва с Лудогорец, нещо, което не виждахме в последно време. От друга страна, сигурността на двама толкова опитни бранители, като Валио Илиев и Александър Тунчев, предполага спокойствие на целия отбор. А и нека го кажем, Якоб Дивиш от началото на сезона прави впечатление. Имаше доста удари към него, удари, които изглеждаха много силни. Той обаче успяваше да ги улови. Не просто да ги избие, да ги улови, което също внася спокойствие в хората пред него. Понеже говорих за единия вратар, нека кажем, че Иван Чворович получава шанс да играе отново. Хубаво е, че в Лудогорец използват и двамата си вратари. Сега добра атака на домакините. Пасо скоро на гол линията. Опасност. Там не можа Донес Хамза да стигне до центрирането. Дания Бау. През цялото време гледаше точно тази зона между линията на защитата и вратаря. Тъй като когато центрираш остро там топката и някой от бранителите я закачи, тя може да влезе директно в мрежата. Поради това и защитниците избягват да докосват топката, по-скоро се стремят да парират движението на нападателите към нея. Изобщо това е много опасна зона и Дания Бало използва всичко това, за да създаде напрежение пред вратата на ЦСКА. Йордан Минев. Борис Галчев, тъж за Лудогорец. Ешпиньо. Върджил Мисиджан. Изключително впечатляваше Върджил Мисиджан. Вие, уважаеми зрители, го виждате по телевизията, но когато го видите на живо, буквално от метър или два, изключителна физика, съчетана с страхотна скорост. Дания Бао. Търси там по диагонала точно Върджил Мисиджан. Апостол Попов стига преди него до топката и решава да изчисти. Сериозно предизвикателство и за Апостол Попов в този двубой. 17-та минута на срещата. Много качествен футбол до сега. Пас по широчина на терена. Лудогорец се стреми да обърне атаката. И ето как чистения превес на фланга дава резултат.
Абеонисе и Шпиню. Двамата в централната зона на терена. През тях минава много често топката. Йордан Миних се включи в половината на съперника. ЦСКА, между другото, е без загуба вече 7 поредни двубоя. Последното поражение обаче на отбора бе тук в Разград с 0-1 от Лудогорец. Иначе това е най-добрият старт на ЦСКА от сезон 2011-2012, когато тима направи 4 поредни победи. Сега няма 4 поредни победи. 4 мача без загуба с 3 победи, едно равенство и лидерство в класирането. След всички проблеми през лятото, това изглежда много добро постижение за червените. Много остро центриране сега. Дивиш там се поколеба. Успя обаче да изчисти. Серджио Буш към Платини. Двойно подаване там с Маркиниус. Отново Платини. Милисав Левич е до него. На далечния фланг Тончи Кукуш пак се е включил. Ново центриране към наказателното поле. Там Александър Александров изчиства. Прави впечатление от началото на сезон, че Лудогорец има проблеми, когато топката се центрира остро в наказателното поле. Сега контрадействие на разградския състав. Много скорост има в този тим. Малко по-дълго от необходимото бе подаването. И червените владеят. Борис Галчев. Стивън Сънди преди малко. Сега Платинини Маркиниус. Губи топката, много елементарно. Бърджио Мисижан, демонстрация на изключителната му физика. Търца Лудогорец. Топката тук наистина удари ръката, но арбитъра очевидно не реагира, защото от много близко, много близка дистанция се получи всичко това. Дания Бао. Много често, между другото, топките отиват в Дания Бао на крилото и то оттам по диагонала опитва да търси пространството зад гърба на двамата централни защитници на ЦСКА, където пък вратлита Върджио Мисиджан. Яко Дивиш във въздуха бе смачкан от Александър Александров. Това, което съдията показва в момента е, че ръката на Александър Александров се оказва върху Серджио Буш. Да видим дали е така. Да, вижда се на повторението. Би трябвало ръцете на защитника да са встрани, когато скача във въздуха. Това много малко защитници го правят, между другото. Почти никой не го прави, но ако сложиш ръката върху гърба на съперника, си е нарушение. Буквално се действията на Станислав Ставров да успокоява футболистите и на двата отбора. А сега очевидно му писна от Апостол Попов и дава първия жълт картон в двубоя. Много е важен балансът при арбитрите от това да се опитват да успокоят наистина действията на играчите, но и да не позволяват да им се качват на главите. Добре, какво е това? Продължаващия разговор, очевидно репликата какво е това и продължаващия разговор след това на Апостол Попов с арбитъра донесоха този жълт картон. Първи в матча, пряк свободен удар за ЦСКА. Линията на защитата на Лудогорец е на границата на наказателното поле. Оставят свободно пространство за вратаря да излезе и да се намеси. И сега възможност за контрадействие обаче. Изключителен шанс. 3-3. Вандерсон е с топката и тук много, много добри действия на Стивън Сънди. При тази контратака Вандерсон бе длъжен да намери по-добро решение на атаката. Това е нарушението. Категорично. Наистина не се получи това финтово движение на Вандерсон. Опита да заблуди Стивън Сънди за това, че ще поеме топката в ляво, а ще да я подава в дясно, само че топката му избяга. И между другото точно това демонстрираха и казаха на резервната скамейка на Лудогорец. Яков Дивиш с подаване там в зоната на Серджио Буш.
от началото на двубоя Александър Александров е човека, който скача за високите топки с Сергио Буш, докато Георги Терзиев в повечето случаи остава около колегата си в центъра на отбраната. Ето го Терзиев. Сисичан за Терзиев. Апелани се е пред него на фланга за Шоко. Опитва се го догорец, разигравайки да освободи хора в централната зона. И Юнес Хамза се дръпна малко по-назад. Ето го сега стопката. Зад гръба му тръгна веднага Мисиджан в празното пространство. Дания Балов също бе там. Много движение без топка от страна на Лудогорец за сега. Червените пък демонстрират добра дисциплина в дефанзивен план на този етап. Не се лъжат по движението без топка на Хамза. Вандерсон отново. Ще може ли да намери той Юнес Хамза тук? Не можа. След това и Борис Галчев загуби. Това е опасността за ЦСКА и силата на Лудогорец съответно. Човек от тяхната от полузащитата на домакините, стопката в краката срещу линията на защитата на червените да търси извеждащо подаване. Двойния пас между Дания Бао и Шоко не се получи. Преминахме в средата на за втората част на първото полувреме. Един равностоен двубой до този момент с изключителни опити от двата тима за сериозно индивидуално надиграване. На фланговете армейците смениха местата си. Платини отиде в лявата зона, Мирослав Ливич в дясно и двамата могат да играят по двата фланга. В този начин търсят разнообразие. Много често в съвременния футбол крайните крилата, крайните полузащитници, както искате ги наречете, играят половин по време от едната страна, половин по време от другата. Няма движение от играчите на ЦСКА и Тунчев е изключително затруднен. Затова сега са и той с ръцете страни показва, че няма на кого да подаде просто. Добре бяха застанали футболистите в зелено, всеки до човек в червено на около метър дистанция, готов да пресече подаване евентуално в същата посока. Черджио Буш овладява. Нарушение срещу нападателя на ЦСКА. Не му позволяват в никакъв случай лудогорци да се обръщат, да е спокоен. Серджио Буш направи впечатление и с играта си. Юношата на Куш кара и на Левски доби допълнително самочувствие. Може би за всеки футболист, който идва в отбор като ЦСКА или в Левски, е изключително важно да отбележи гол в първите си мачове. А какво по-хубаво, ако този гол е срещу вечния съперник. Така се трупа самочувствие. След това пък червените пропиляха тази възможност. Това е Тончо Кукуч. Десет мача имат тези отбори. 7 победи за Лудогорец, една за ЦСКА, нито една обаче в шампионата. Общата голова разлика е 13-4 в полза на Лудогорец. Следващия мач, между другото, е през ноември. Знаете добре, формата на българското първенство. 4 мача поне между всеки от отборите в А-група. Или поне ако са в първата шестица. Или ако са в една и съща шестица, нека кажа да съм абсолютно коректен. Вали ли е в чисто? Между другото, в конкретно тази ситуация можеше да погледнем как играчите на ЦСКА играят без никакъв риск. Борис Галчев бе свободен пред Валю Илиев. Той обаче реши по всички правила на играта да изчисти топката в тъч, да ня вкарва в центъра, защото ако там дойде грешка, може да падне обратно гол. Личи се, че червените са изключително мобилизирани и дисциплинирани на този етап. Дания Бало поема топката. Тунчев диагонален запас от страна на Тончо Кукуч. Зад гърба му и Иегов удар за Лудогорец. Тунчев и Дания Бало преди малко един до друг. А Дания Бало ще изпълни Иегови удар. Лудогорец, какво ще направи в следващото положение? Персонална отговорност от играчите на ЦСКА в наказателното поле. Дали там нямаше игра с ръка. Върчил Мисиджан иска да стреля достатъчно силно. Топката не е изчистена отново от Стивън Сънди. Сега попада на пътя на Дания Бало. Той стреля не много силно. Топката е изчистена. Шанс за Лудогорец. Това разбъркване показа обаче, че и при центриранията червените са уязвими. Ешпиньо. Комбинира с Абел Анисе. Двамата много често в мача близо един до друг в централната зона.
двойно подаване. Дания Бало и Тончо Кукоч един до... срещу друг. Търза Лудогорец. Хубава е тази битка на крилото. Ето го положението от преди малко. Може би със сигурност картината не успя да убеди НАСА и на съдиите и в съветите към съдиите, които FIFA публикува преди началото на всеки шампионат, на всеки сезон. Се казва, че дуспа трябва да се свири, ако си 100% убеден, че има такава. Така че може би това е една от причините. Сега да видим решението на Станислав Ставров. Жълт картон за Абел Анисе. Понатрупаха се няколко нарушения в центъра на Абел Анисе. Ето го отново положението. На мен поне ми се струва, че наистина в някакъв момент топката докосна ръката, но не можем да бъдем убедени, че това е положение за дуспа в случая. Нямаше движение на ръката към топката, създава се впечатление, че няма нищо спорно в положението. Ешпиньо. Пак за Александър Александров. Много активен в центъра на отбраната. Хранителя. Йордан Минев. Терзиев. Спокойни са в разиграването домакините в отбрана. Вижте къде се връща Юнес Хамза. Вандерсон отива на неговото място. Сега сменят местата си и съответно играчите на ЦСКА си ги препредават. Ако някой от футболистите в червено сбърка при това препредаване на хората, ще бъде изключително проблемно за състава да се защитава. Сега Върджил Мисиджан. Фаулиран от Апостол Попов. Не знам как ще бъде до края на матча, но за сега Станислав Ставров се движи много добре по игрището и е близо до повечето ситуации. Когато гледаш всяко едно положение отблизо, възможността да вземеш правилното решение е много по-голяма. Пак Кучев пресече. Това ни се. Хамза. Днес Хамза също много се движи по подобие на Безяк. Ако трябва да търсим пример за подражание, състава на Лудогорец. Ето го още тулно, че 3-то е гол! 1-0 за състава на Лудогорец! Върджил Мисичан там изпревари Апостол Попов и се разписва. 1-0 за домакините и както матчът беше равностоен, състава на Лудогорец използва едно положение в наказателното поле на ЦСКА. Грешка на Апостол Попов при всички положения и 1-0 за Лудогорец. 30-та минута на срещата, резултат е открит. Радост и по трибуните, шок концентрира. Стана дума вече на няколко пъти за тези подавания в зоната между линията на защита на ЦСКА и вратаря. Ето го положението. Сега да видим. Вижте къде е движението на Апостол Попов. Закъсня. Закъсня Апостол Попов тук. Позволи на Върджил Мишезян да мине зад гърба му и да стигне първо топката. Индивидуална грешка на Апостол Попов в този момент. Иначе позиционирането на централните защитници на ЦСКА изглеждаше нормално. Тук просто Апостол Попов трябваше по-бързо да стигне до топката. 1-0 обаче за Лудогорец и настойчивостта на разградския тим в това 4 или 5 пъти от началото на матча да търси точно тази зона между линията на защита и вратаря даде резултат. 1-0 за Лудогорец. Лудогорец продължава доброто си представяне в това съперничество срещу ЦСКА. Да видим каква ще е реакцията сега на червените. Александър Александров. Комбинира с Ешпиньо. Сега с Вандерсон. Галчев загуби пак двубоя с Вандерсон. В средата на игрището ми се струва, че малко по-повратливи изглеждат домакините. Абел Анисе. Йордан Минев. Абел Анисе. Топката не е напуснала очертанията на терена. И пак е Шпиньо. Много активен от началото на двубоя, заедно с Абел Анисе.
успяват по един чудесен начин да контролират средата на игрището. Ако се върна само за момент още веднъж върху загрявката на двата отбора, това, което Лудогорец прави в момента с тези къси подавания в центъра на терена, беше демонстрирано по един перфектен начин преди мача, защото в рамките на 7-8 минути тези разигравания бяха правени от целия отбор. Нещо, което, разбира се, е традиция за футболните клубове в целия свят, но при Лудогорец наистина се получава. Серджио Буш. Един-един с Александър Александров. Това е добра възможност за повратливия нападател на ЦСКА. Добър шпагат на бранителя на Лудогорец. Иван Творович също излезе. Реши да скъси там ъгъла. Да ликвидира възможността, евентуално Буш да стреля. При предишните... Ето го повторението. При предишните го удари Лудогорец имаше проблем. Тук много спокойно излизане на Иван Творович. Когато вратарите правят подобно излизане и ловят топката, това внася спокойствие в целия състав. Опит за изкуствена засада. Кой е по-бърз там? Иван Сънди или Дания Бало? Иван Сънди с по-добро позициониране. Тързиев. Апел ни се. Андерсон. Лудогорец взе превес. Разиграва много по-уверено. Пренесе играта вече в половината на ЦСКА. Малко преди гола и, разбира се, в периода след него. Лудогорец заигра по-добре. Серджио Буш. Това пък е чудесна възможност за контрадействие на ЦСКА. Тончи Кукуш се е включил отново. Платини търси позиция в наказателното поле. Не можа центрирането да стигне до Йордан Минев. Откинеш. Борис Галчев може да стреля и го прави отдалеч. Чворович се намесва много добре. Вратаря на Лудогорец с второ поредно много добро действие. Следи играта, очевидно. А и в интерес на истината, всеки, който е гледал Борис Галчев, знаеше, че от тази ситуация полузащитника на червените ще стреля. Плутен удар, виждате как топката върви малко над тревата. Много остър изстрел. И пак е гов удар. Не постигнаха нищо червените с този тип изпълнение. Ето го удара. Това допълнително докосване до тревата, преди тя да стигне до вратарското поле, увеличи скоростта на топката. Това е обратен тъч. Изпълнява. Галчев атакува на табела ни се. Стивън Сънди. Може би това е един от първите случаи, в които двамата вътрешни полузащитници на ЦСКА размениха подавания. Минутата сега е 36-та започва. Шоко отново. Все по-активен в дясно. Може би откак... Удар на Дания Бало! Изчистване на Яков Дивиш. Въобще не се церемони Дания Бало. От движение стреля. Много добро лично самочувствие на полузащитника на Лудогорец. Изчака ситуацията. Добра динамика в срещата. Два наистина силни отбора в българския шампионат с много добро качество на футбола до тук. Сигнал на Ставров отново. Там очевидно са се държали за фанелките играчите. Колко че тързие са това. Те се каза разлика от Лудогорец с персонално покритие при подобните центрирания. О, тук шанс за червените. Кой се разви на топката на близката града? Серджио Буш. Обикновено централните нападатели застават на близката града, точно за да предотвратят подобни центрирания. Серджио Буш обаче се разбира и истински късмет, че топката не изненада Яков Дивиш, за да влезе в мрежата. Още веднъж червените много лесно загубиха. За разлика от първите 20-тина минути, подаванията на ЦСКА, качеството, ефективността, подаванията на ЦСКА рязко падна. След гола това се вижда още по-отчетливо. И
опит ЦСКА да натисне в противниковата половина Лудогорец. Апостол Попов се размина с топката. Вандерсон в тази зона има числен превес за Лудогорец. Хубав пас там за Дани Абао. По-напред, отколкото играчът на Лудогорец искаше топката. Абао, Дани Абао срещу Кукуч. Остро центриране. Яков Дивиш се намесва и изчиства току преди Юнес Хамза да играе с нея. Още една добра атака на Лудогорец и още веднъж по един чудесен начин са използвани фланговете. Нарушение срещу Немане Мирославливич. Ето го положението от преди малко. Трябва да коригирам констатациите си. Юнес Хамза бе доста по-назад. Реакцията на Яков Дивиш обаче бе добра. В това спор няма. Валю Илиев. Тунчев. Стивън Сънди сега ще поеме топката. И тук е въпросът с кого ще комбинира Стивън Сънди. Намира Платини. Той за Кукуч. Борис Галчев. Пак Платини. Нарушение срещу него. Завършва 38-та минута на този двубой. 1-0 за Лудогорец. Гола бе вкаран от Върджил Мисиджан в 300-та минута. В последните 15 минути на срещата обаче Лудогорец изглежда малко по-добре от ЦСКА. Маркино се размина тук с възможността да стреля остро към вратата на, на Лудогорец. Това вече е нещо по-различно. Повече хора в червено в полето на Лудогорец. И сега вече Иван Чворович трябва да прати топката в половината на ЦСКА, а не да я разиграва централните бранители. Юнес Хамза в сблъсък с Вали Илиев. По-добра позиция без ЕО. Юнес Хамза. Шоко. Иван Чворович, Белонисе, Тързиев. Сега в половината на Лудогорец има 6 човека в червено, нещо, което само преди 3-4 минути не можеше да се види. Очевидно Тойчо Младенов от резервната скамейка накара отбора си да изглежда по-агресивен. Заради също тази агресивност дойде и това нарушение на Стивън Сънди, което виждаме. Йордан Минев остави Минисавлевич зад гърба си, продължава Минев да владее. Не е точен в подаването. Миналата година Лудогорец също започна с загуба като гост в А-група. Тогава срещу Любимец последваха обаче 5 победи. Сега прогреса в игрово отношение на Лудогорец не е толкова драстичен, но въпреки това се забелязва. От мач на мач тима изглежда все по-добре и по-добре. Апостол Попов. Стивън Сънди, Борис Галчев. Зачастиха моментите, когато те двамата си подават топката. Стивън Сънди малко лошо е пое тук. Нарушение срещу него от страна на Еспиньо. Това би било изключително силно оръжие на ЦСКА в двубоя. Ако Борис Галчев и Стивън Сънди успеят да контролират разиграването в централната зона и дори вътре в половината на Лудогорец. Това ще бъде и предизвикателството за Ешпиньо и Абела Нисе да не позволяват това да стане. Галчев. Кукуч. Абела Нисе е стигна първо до топката. Върджил Мисиджан. Яков Дивиш ще трябва да изчисти. Не, изчака топката да влезе в наказателното поле. Опит за натиск на ЦСКА в края. Кукуч, Платини. Кукуч не може да стигне до тази топка, но понеже започнахме в коментара си да говорим за Тончи Кукуч,
който дебютира за ЦСКА в А група. Нека кажем, че много-много често в хода на този двубой Тончи Кукуч е в половината на съперника. Ето го гола още веднъж. Върджил Мишиджан изпревари Апостол Попов, стигайки пръв до топката, жадувайки да я отиграе. Серджио Буш отново не можа да стигне до топката. Шоко. Еспиньо. Апелони се. Много добра индивидуална техника на Апелони се. Позволи му да се обърне и да смени посоката пред очите на Галчев. Вандерсон. Дания Бало Шоко. Александър Александров. Пространство пред него. Мисиджан. Йордан Минев стартира. Вижте, топката върви отляво надясно, отясно наляво, отгоре. Се изчаква точния момент, в който да потърси празното пространство, да изнесе топката на фланга, както става сега. Дания Бало. Добри залъгващи движения. Центриране там. Вали Илиев се намесва. Абелни се стреля. Топката рикошира в крак на играч на ЦСКА. Умекотен бе този удар и Якоб Дивиш успя да го лови с лекота. Още веднъж повторението, вижте. Думи се, че от крака на Валю Илиев сякаш дойде този рикошет. Сега самия Валю Илиев е на тревата. От ЦСКА се иска да изравни резултата. До този момент в шампионата ни, преди този кръг ЦСКА има 9 вкарани гола, допуснати само 2. И в двата случая това е постижение номер 1 в лигата. Разбира се, по 2 допуснати гола вратата си имат и Лудогорец и Локомотив в София. А победата с 4 на 0 над Хасково бе най-изразителната победа на състава през тази календарна година. Рами вече над Разград, направо си вали. Всъщност предизвикателство и за феновете по трибуните да намерят спасение от този дъжд. За футболистите е ясно, някъде след минутка-две ще се приберат в съблекалните на почивка. Но за да може това дерби от А-група да ни предложи целият спектър на емоциите, може би дъждът не е излишен. Мартинес е това. Кукуч. Добре смени посоката. Нека. Там Борис Галчев не можа да намери отново Кукуч. Признавам се, че се чудих как така Стойчо Младенов толкова бързо ще даде шанс на Тончо Кукуч да играе като титуляр за ЦСКА и то в толкова отговорен двубой, без да се е видял с съотборниците достатъчно време, но до този момент формата на левия крайен бранител на ЦСКА ме убеждава, че той наистина е добро попълнение. Сигнал на арбитъра. Нарушение в полза на ЦСКА. Тунчев. Валю Илиев. Тук е ключови момент за ЦСКА. Може ли топката да мине през някои от полузащитниците? Отново Тунчев. Борис Галчев е пред него. Стивен Сънди също. Няма как да бъде подадено на който иде от тях двамата. И пак пас към Валю Илиев. Опит от другата страна да мине атаката. И тук обаче Лудогорец е добре групиран и грешка в разиграването на ЦСКА. Това е силата на Лудогорец в това полувреме. Добре затварят своето пространство и не позволяват на полузащитниците на армейците да разиграват топката, да я изнасят постепенно от защита в предно поле и да създават опасности. Може би в началото, първите 20 на минути имаха проблеми в това отношение, но към момента вече Лудогорец има предимство. Въпросителните са пред ЦСКА за второто полувреме. 1-0 за Лудогорец с голмайстор Мисиджан в 30-та минута. Полувреме, в което двата отбора започнаха равностойно. Някъде след 25-та минута Лудогорец имаше предимство. Края на първото полувреме. Останете с нашата програма.
Здравейте, ето ни отново на Лудогорец Арена. 1-0 за домакините след първото по време с гола на Мисичан. А двата тима вече са на игрището. Няма нито една промяна в отборите след почивката, така че те продължават в същите състави, които бяха и преди нея. Дъжда продължава да се лее тук над Лудогорец Арена. Не че на терена това по някакъв начин се отразява. Пряк свободен удар в полза на домакините. Удобен момент да ви кажа, 22-мата на игрището. За Лудогорец Иван Чворович на вратата, в отбрана Шоков в дясно, Александър Александров, Георги Терзиев и Йордан Мине в линията на отбраната. Абел Нисе и Ешпиньо пред тях. Трима човека зад гърба на единствения нападател. Дания Бао вържи и вържи Мисичан по двата фланга. Вандерсон зад гърба на Юнес Хамза. Има на ЦСКА след прекия свободен удар. Остро центриране там. Дания Бао, Якоб Дивиш реагира инстинктивно, за да спаси тук. Грешка в отбраната на ЦСКА, която даде възможност на Дания Бао с глава да нанесе удар. Сгъбка вратата бе Дания Бао. Може само да отклони пътя на топката, надявайки се просто да заблуди Якоб Дивиш. 11-те на ЦСКА. Якоб Дивиш, както стана ясно, е на вратата с доста добри прояви през първото по време. Апостол Попов в дясно на отбраната. Той получи жълт картон. Жълт картон има и Абел Нисе от състава на Лудогорец. Александър Тунчев и Валю Илиев. Ето го повторение на ситуацията преди малко. Александър Тунчев и Валю Илиев в центъра на защитата на червените. Тончи Кукуч в ляво на отбраната. Сега пас зад гърба на защитата. Там Валю Илиев и Върджил Мисичан. Сигнал на арбитъра. Ще има картон за Валю Илиев и пряк свободен удар в полза на Лудогорец. Върджил Мисичан отново използва изключителната си физическа мощ и скорост, за да надделее над Валю Илиев. Жълт картон за капитана на ЦСКА. Още в първото му време казахме, че отбраната на червените се стреми да е максимално близо до централния кръг. Това отваря големи пространства зад гърба на защитата и там на този етап Върджил Мисичан се опитва да навлиза на скорост. Сега да видим този пряк свободен удар. Борис Галчев и Стивън Съндей са пред линията на защитата на ЦСКА. Платини, Маркиниус, Демане и Милисавлевич зад гърба на Серджио Буш. 48 минута. Остро, по-скоро удар, а не остро центриране. Якоб Дивиш се справи с ситуацията, макар и от втори път. Елементарно Маркиниус загуби равновесието. Паска пак по диагонала на Дания Бао. Да, плюс е, че Тончо Кукуч се включи толкова често в атаката, но Дания Бао остава абсолютно непокрит зад гърба му в повечето от тези случаи. Тъчва за ЦСКА според асистент арбитъра. И сега Маркиниус. Вече ударите от дистанция, при това време имат своето огромно значение. Още веднъж на повторение. Нямаше много сила в този удар на Вандерсон. Неразбирателство между Тунчев и Кукуч. Упоритостта на Милисавлевич тук му донесе този свободен удар. Централните бранители на ЦСКА отидоха пред наказателното поле. Подобно положение имаше и през първата част. Валю Илиев на единия край на купа футболисти и Александър Тунчев на другия. Не знам дали помните, Ботев кара на Лудогорец по подобен начин гол в матча за Суперкупата. В този път опита за някакво заучено положение не сработи.
Свободен удар в полза на Водогорец сега. Станислав Ставров ще върне изпълнението. Предупреди Галчев, че принципно за този тип постъпка може да получи Галчев жълт картон. Топката трябва да е обаче в пълен покой, за да бъде изпълнен свободния удар. Добре се обърна Еспиньо. Пас зад гърба на защитата за пореден път. Този път Вандерсон. Тучев е далеч все още от него. Мисиджан. Хамза очаква центрирането. Получава го! И това е гол! 2-0 за Лудогорец. Юнес Хамза нанася този важен удар за състава на домакините. Центрирането на Върджил Мисиджан бе изчислено прекрасно. Намери Юнес Хамза. Той бе абсолютно непокрит. Избягал от централния бранител на ЦСКА и просто насочи топката в вратата на Яков Дивиш. 2-0 за Лудогорец. Това, което говорихме за защитата на ЦСКА и за начина, по който тя се изтегля доста близо до централния кръг на терена, бе използвано от Лудогорец. Включването на Вандерсон, поемането на топката и сега следим движението на Юнес Хамза и Валю Илиев. Валю Илиев се оглежда къде е Юнес Хамза, прави две крачки напред и това го извади от позиция. На практика Юнес Хамза избра точния момент, за да направи две крачки напред. След това удара му с глава, прати топката в земята. Терена е при този дъжд, ще става по-хлъзгав, това увеличи движението на топката и съответно затрудни Яков Дивиш. 2-0 за Лудогорец в 52-та минута записваме този гол. Две смени от страна на Стойчо Младенов. Преди това обаче нова контратака на Лудогорец. Удар! Дания Бал от чиста позиция. Струва ми се, че в момента на удара тялото му изостана малко назад. Оттам топката се вдигна над вратата. Не можа да пренесе тежестта напред в момента на удара Дания Бал, за да може изстрела да е по-ниско. Смените. Първият, който напуска Борис Галчев. На негово място с номер 70 влиза Хуан Фелипе. И втората смяна. Напуска Немене Милисавливич. В игра е Тони Силва. Между другото, появиха се информации, че Дрюш е дал подобрена оферта за Тони Силва. Поне така твърди пресата. Ако наистина сумата е близо до 800 000, може би е нормално Тони Силва да бъде продаден. Още повече, че това е желанието на самия футболист, очевидно. Но да видим как тези две смени ще променят играта на ЦСКА. И дали всъщност това ще се случи. Кукуч. Йордан Минев чисти. Апостол Попов. Пас на крилото за Тони Силва. Този триъгълник, който ЦСКА имаше в централната зона на игрището, сега е с променен вид. Борис Галчев и Стивън Сънди бяха пред линията на защитата. Струми се, че сега Стивън Сънди ще остане сам в тази зона, а пък Маркиниус и Хуан Фелипе ще бъдат пред него. После е решението на битките, нарушение там на Платини срещу Александър Александров. Централният бранител на Лудогорец използва опита си тук, за да вземе предимство. Факт е, че Стойчо Младенов е променил подхода си към тази среща от страна на ЦСКА. Опитва да накара, дори сега се вижда как линията на защитата е близо до централната зона на терена. Смяна и в състава на Лудогорец. Влиза футболиста с номер 11, Кишеда. Кишеда е голмайстор на А-групата преди този кръг, между другото. Ще видим кой ще напусне. Юнес Хамза. Нормално е Юнес Хамза постепенно да влиза в състава на Лудогорец. Той трябва да свикне с отбора, с колектива, дори с стила на игра. По-различен е това, което се случва в Лудогорец, в нея с Ботев Пловдив като игра.
Жуниор Кишеда е и голмайстор на Лудогорец, освен на група, разбира се, с три попадения. Много интересно това, което се случи с трансфера на Юнес Хамза. Той бе взет при положение, че Лудогорец имат толкова добри нападатели. Очевиден е стремежа за да се да имат тази широчина в състава. Така че ето, матч срещу ЦСКА, срещу лидера в класирането, матч след това срещу Цяла и от това да не пострада качеството в играта на Лудогорец. 9 промени от матч с Ботев Пловдив. Не знам колко ще се срещу Цяла. Нищо чудно да са горе-долу толкова. В тази връзка мога да цитирам нещо, което се наблюдаваше в Лудогорец през пролетта на миналия сезон. От 23 февруари до 3 май, това е период от 2 месеца и половина, тима нямаше загуба, но пък инкасира 7 равенства, направи 7 равенства в рамките на 12 мача. Но това по интересен начин съвпадна с периода, в който тима игра срещу Валенсия и Лацио. Така че за класата на Лудогорец равенствата са загуба на точки в българския шампионат. И може би този период от време, тези 2 месеца и половина, в което се видя, че вниманието към Европа нарушава по някакъв начин акцента върху резултатите в българското първенство, резултира в привличането на и на Юнес Хамза, който просто потвърди тенденцията за тази широчина в състава на Лудогорец. Защо или не, Антон Караченаков продължава да стои на резервната скамейка на ЦСКА. Той има 3 асистенции за червените и 1 гол, разбира се. Още една ситуацията. Богдан Минев реши да изчисти на сигурно. Както и очаквахме след излизането на Борис Галчев, този триъгълник в халфовата линия на ЦСКА се промени. Нов жълт картон обаче тук за Стивен Санди. Той е в основата му, а пред него са двамата. Маркиниус и Хуан Филип Рибейро. Каквито и промени обаче да прави Стойчо Младенов, играта в средата на игрището не върви по най-добрия начин за армейците в този двубой. Поне не и след 20-та минута. Стивен Санди, Апостол Попов чисти. Филип Рибейро, това е Маркиниус. Опитва се да намери Тони Силва. Той има скорост в себе си. Ще може ли там да се справи с защитата на Лудогорец и конкретно с Александър Александров? Продължава атаката. Йордан Минев се приближи до Александър Александров и много добра намеса на Беланисе. Кишеда игра с ръка при поемането на топката, струва ми се. Грешка още веднъж в подаването. Възможност за контрадействие на Лудогорец. Дания Бало. Платини. Стивен Санди. На кого да подаде сега? Просто няма. Това е проблема на ЦСКА. Когато един играч има топката, около него няма достатъчно опции за футболисти, с които той да взаимодейства. Не така стоят нещата, когато Лудогорец атакува. Върджил Мисиджан. Ново центриране там към далечната града. Дания Бао. Шоко. Георги Дермеджиев искаше някой от футболистите му да вземе зоната пред Шоко. Липсваше такъв играч. Сега Вандерсон отиде там. Но Лудогорец бърка в разиграването.
Много интересно да се гледат реакциите на треньорите, когато върви играта. Просто защото се вижда каква е тактическата идея в действията. Тук възможност за добра атака на ЦСКА. Платини влиза в наказателното поле. Един рискован, бих казал, шпагат в наказателното поле за Лудогорец. Тук обаче Платини не се възползва. Бе на земята вече Александър Александров, когато Платини все още владееше топката. Ако бе успял да промени посоката, може да има неприятности за домакините. Платини не го направи. Виждате на повторението. Колко по-рано Александър Александров бе на земята в сравнение с възможността Платини да играе с топката. Седмицата, между другото, Георги Дерменджиев има много поклонение в екипа си. Стефан Генов, един специалист, който помним от няколко клуба, в които е бил, бе и асистент на Христо Стоичков в краткия период, в който Стоичков бе треньор на ЦСКА. Бивш треньор на Локомотив София. Най-успешният период като че ли на Стефан Генов, макар че ние отвън е трудно да кажем кой е бил най-успешният му период, но сякаш се счита момента, когато водеше Черно море. Кукуч центрира, Иван Цворович бе ударен. Иван Цворович бе ударен от Сержио Буш и това ще бъде жълт картон за румънския нападател на ЦСКА. Топката вече бе в ръцете на Иван Цворович, когато Сержио Буш връхлетя върху него. От друга страна разбираме и нападателя на ЦСКА, той бе във въздуха. Вече и трудно можеше да спре движението си, но така или иначе нарушението бе неприятно. Ето го положението. И 63-та минута започна. На този етап, след втория гол, не можем да кажем, че тима на ЦСКА обръща развоя на матча въпреки смените. Може би се забелязва желание за по-голяма активност, за малко по-директен футбол от страна на червените, да се търсят коридорите в отбраната на Лудогорец, но в общи линии всичко това за сега остават просто намерения. Тончи Кукуш даде знак на Стойчо Младенов, между другото, че е поуморен, но няма проблем с него. Ще продължи да играе. Може би имало някакъв разговор между двамата по-рано. Суворович е готов да продължи. Мартино ще върна малко по-назад да играе в съвнение с първоначалната си позиция. Иван Сънди. Тони Силва. Има качество Тони Силва, в това няма съмнение. Друг е въпросът дали реализира потенциала си. Сержио Буш. Добре съхрани владението на топката. Филип Рибейро, Маркиньос. Това е малко по-различен футбол от страна на ЦСКА. Това се иска от червените, за да обръщат този развой на матча. Апостол Попов. Шоко ще загуби от Платини. Сега и Кукуч се включи в тази атака отново. Остро центриране по земя. Няма към кого да отиде топката там. Сержио Буш очакваше подаване от другата страна на линията на защитата. Ето къде играе Маркинов. Топката при това време удари в главата. Терзиев, ако не се лъжи, един от двамата централни защитници на Лудогорец. Доста е неприятна ситуацията. Дъжда не е толкова силен, колкото беше на почивката, но продължава да вали.
хард загрява за тима на Лудогорец. Между другото, в тази пауза може би трябва да ви кажа, че треньора на Стяло е на матча, ако не се лъжа, Константин Галка е на трибуните и лично е решил да гледа двобоя. Ето го и него. Най-левия на реда беше на екрана. Трябва да кажа, че съвсем логично. Разстоянието между Букурещ и Разград не е кой знае колко голямо. Някъде около 130 км по груби сметки. Така че най-нормалното нещо е той да дойде тук и да гледа матча и да се убеди със собствените си очи какво предстои на Стяла. Смяна. Барт влиза в игра. Напуска Терзиев. На практика формацията на Лудогорец по никакъв начин не се променя. И за да довърши темата за Стяла, поне по отношение на наблюденията. Да, играчите срещу Стяла може би ще бъдат различни и всички се питаме какво ли вижда наставника на Стяла сега, когато има примерно 9 промени в сравнение с матча с Ботев. О, каква грешка сега в отбраната! Серджио Буш е сам непокрит! Какво спасяване Иван Чворович! Блестяща намеса на вратаря на Лудогорец. Тук на много чиста позиция вече Серджио Буш, без задължен да вкара. Много бързо обаче Иван Чворович съкрати дистанцията до нападателя. Ето вижте, направи крачка две напред, направи себе си голям, както се казва, и след което вече успява да положира на пътя на топката. Страхотно спасяване на Иван Чворович в 67-та минута. Вратаря на Лудогорец с основен принос за спокойствието в състава. Ако тук бе паднал гол за ЦСКА, матча става различен. Каквото да си говорим, голямо богатство е да имаш по двама качествени футболисти на пост. И ще дадат двойно подаване с Шоко. Разминаха се там помежду си, не се разбраха. И ще даде и Вандерсон. Серджио Буш. Риберо с този удар от дистанция не би могло да притесни Иван Чворович. Сега топката може би ще бъде извадена. Не, направо Станислав Ставров спря играта. Още веднъж трябва да си припомним положението преди малко. Той е в средата на второто полувреме и бе чудесен шанс за ЦСКА да се върне в двубоя. Възможността за Серджио Буш бе да вдигне топката над плонжа на Иван Чворович. Нападателя на ЦСКА не се умя да го направи. Реши да плъзне топката под него и избърка. Младенов е недоволен от това забавяне на играта. Между другото, ако разгледаме головете, които ЦСКА вкарва от началото на сезона, изключително изразен период като време за отбелязване на головете е веднага след почивката. 33% от попаденията падат тогава, а този период вече изтече. Така че армейците трябва да разчитат на постоянство, за да успеят да изравнят. Задачата никак не излезе лесна. На същото отгоре, Лудогорец не се прибира в защита, за да пази резултата, примерно. Напротив, продължава да играе по същия начин. Може би, разбира се, малко по-внимателно след втория гол. Валю Илиев. Маркино Шоко се появи в играта, веднага пресира. Платини. Кукуч. Дълго си е поел топката. Тунчев. Авантаж от страна на арбитъра за играта с ръка на Маркинош. Пас сега за Кишеда. Страхотна работа с краката на Кишеда и след това подаването бе грешно. В съвременния футбол вече няма голямо значение дали централният нападател е достатъчно висок и здрав. Нападатели от калибъра на Кишеда са обичайно явление в клубовете. Струмиш, че трябва да се върнем до ерата на Ромарио в Барселона, за да си припомним кога този пост стана различен, кога се промени. Бяхме свикнали централния нападател да е висок. Ако е здрав и бърз, това е огромен плюс. Но изглежда развитието на футбола промени основните характеристики и за тази позиция. Thank you.
Още веднъж обратен тъч. Струва ми се, че два или три пъти вече в двубоя, два пъти да речем, се свири обратен тъч. Един път на Апостол Попов, сега втори път, което само показва, че арбитрите са си поставили за цел да следят този елемент в играта. Може би на тези сбирки, които имат между кръговете, се обсъждат подобни неща. Признавам си, нямам идея дали е така. Сега обаче, възможност отново за атака на Лудогорец. Тиша, да. С дружни усилия там Валю Илиев и Стивън Сънди отнеха. Маркиниус, Тони Силва стартира, ще получи топката обаче на фланга. Ситуация един на един с Йордан Минев. Напрежение в защита на Лудогорец. Това ще бъде его фудър. За другото, в пето точно 10-те двубоя на тези отбори е имало червен картон. В три от мачовете е имало повече от един. Тук двубоя е много, много джентълменски, трябва да кажем. В игра се готви да влезе Аурелиен Йоаким. Ще излезе Стивън Сънди. Който Младенов рискува, вкарва в игра втори нападател. Центрира в наказателното поле. Там е Александър Тунчев. Това е града! Какъв шанс тук? Струва ми се, че за пореден път зоновото позициониране на Лудогорец остави Александър Тунчев в изгодна ситуация. Не, че нямаше кой да го пази, напротив. Просто когато няма близо човек до него, е опасно. Още една възможност за ЦСКА. Къде отива топката? Има вдигнат флага за засада. Има вдигнат флага за засада. Въпросът е кога имаше засада и чий бе пропуска. Две ситуации, в които червените можеха спокойно да отбележат. Поне в едната. Първо градата, след това и това разбъркване. ССК заигра малко по-добре след смените, които Тойчо Младенов направи. Този етап изглежда обаче, че този прогрес в представянето на червените идва малко по-късно, отколкото на отбора е необходимо. Ето още една ситуация. Тук засада няма. Засадата е в ето този момент при паса към Тунчев, така че ако човека, който към когото бе подаването, дали не бе точно Йоаким това, влезлия преди секунди футболист, бе вкарал, нямаше да има засада. Засадата бе при паса към Тунчев. Тук си беше удар към вратата, в интерес на истината. Цеджио Буш и засада. Дигнете флага за засада. Двамата нападатели сега в състава на ЦСКА ще притеснят малко централните бранители на Лудогорец. Ще се наложи те да играят човек за човек. Нищо чудно да започнат да използват в чисто тактически план способа за изкуствена засада. Особено ако видят, че движението на двамата нападатели на ЦСКА и главно на влезлия от пейката Йоаким е насочено зад гърба им. Луяким е шпинил. Пак е шпинил. Просто спомни тъча за ЦСКА. Края на двубоя остават някъде по-малко повече от 16 минути, плюс добавеното време, да речем около 20. Имам усещането, че Лудогорец се прибра малко по-назад и чака контратаките, тук ще има засада. Видя се чудесно засадата, някъде около метър и половина. Веки ще да зад линията на отбраната в момента на подаването. Лудогорец се прибра малко по-близо до своето наказателно поле, но при контрадействията има достатъчно хора, които да мъчат защитата на ЦСКА. От друга страна, червените нямат друг избор. Трябва да рискуват да атакуват повече. Платини Кукуш премина покрай него. Тук ще пак е за ЦСКА. Трета смяна и за Лудогорец.
Върджил Мисиджан напуска, в игра влиза Михаил Александров. Много активен бе Върджил Мисиджан. Някъде до 60-та минута, последните 15-тина се поизгуби на игрището. Има много анализи за това, че и въпросителни около това дали Лудогорец е достатъчно добре физически подготвен да играе изключително интензивно 90 минути в рамките на няколко последователни двубоя през 3 или през 4 дни. Струва ми се, че окончателен отговор дали това наистина е така или не ще получим някъде около ноември, когато се понатрупат двубои и умора. Шпиньо. Вандерсон. Още един шанс за ЦСКА тук. Йоаким с подаване, което можем да начнем плахо прямо Тони Силва. Мартинюс. Филип Риберо добре се освободи там от съперника. Продължава да дриблира. Хубав пас по диагонала, над Платини обаче. План Филип Риберо пораздвижи играта в предни позиции. То от този тип футболисти, които са типични за играта зад централния нападател. Кукуч. Много се понася напред. Се разбрах с Сержио Буш. Тъж за Лудогорец. Ако се опитаме да потърсим обяснение за активизирането на ЦСКА в последните минути, може би по-голямата креативност, която Маркинюс дава от дълбочина, примесена с активността на Хуан Филип Рибейро, допринасят за тези атаки на червените. Не, че кой знае колко по-добре са заиграли в сравнение с предишните минути, но се вижда желанието им да са в противниковата половина. Лудогорец е най-резултатният отбор в началото на двете полувремена. 28% от головете на Лудогорец през този сезон падат в първите 15 минути на първото или второто полувреме по 28%, което означава, че повече от половината голове падат в първите 15-тина минути на двете полувремена. Още един пас за Кишеда. Той е много-много по-бърз от Валю Илиев. С топката в краката в наказателното поле Кишеда. Забави се, опита да обърне топката на по-удобния си десен крак и сбърка. Скоростта е неговото предимство, скоростта трябва да той да използва и когато реши да се спре, тогава вече губи това предимство спрямо Валю Илиев. А Бела ни се. Нарушение. Свободен удар в полза на Лудогорец. Тези два гола, които паднаха във вратата на ЦСКА, не са случайни. От друга страна, защитата на ЦСКА има 4 чисти мрежи в 6 изиграни мача, което е комплимент за атаката на Лудогорец в днешния двубой. Червените не пускат толкова лесно голове, а освен двата гола на Лудогорец имаше и още едно-две положения за домакините. О, какъв шанс там за Кишеда и спасяване на Якоб Дивич.
при опита на отбраната на ЦСКА да се изтегли извън наказателното поле, Кишеда бе оставен абсолютно непокрит. Тегна ръка Яков Дивиш и промени посоката на топката. Ъгъл удар. Дания Бабо. На близката града Серджио Буш изчисти. Нарушение срещу Платини. Това побутване в гръб изглежда невинно на пръв поглед, но всички съдии в Европа го свирят за нарушение. Вандерсон. Тук ще има жълт картон за Мартинес. Той опита един път, втори път да свали на земята Вандерсон. На третия път успя. Дефанзивната работа на полузащитника на ЦСКА не върви. Той не е известен с нея. В крайна сметка. Дания Бабо. Изключително интересен футболист е Дания Бабо. Не е типичното крило, което забива главата и стига до аутлинията да центрира. От друга страна пък и умението му да комбинира с съотборниците му е впечатляващо. Има и хубав удар. Постъл Попов. Завършва 82-та минута. Маркинов с потвърждение за жълтия му картон. Ван Филип Рибейро. Тони Силва. И за него важи същото, което казахме и за Кишеда. Неговата сила е в скоростта. Когато спре на място с топката в краката, вече е уязвим и обикновено бранителите се справят с него. Йоаким. Контратака за Лудогорец. Кишеда не е в засада. Тук получава топката. Валю Илиев този път реши като един изключително опитен защитник да си отвори по-голяма дистанция спрямо Кишеда. Ясно е за Валю Илиев, че не може да се надбягва с него. Дръпне се малко по-назад, отвори пространство зад гърба на Сашо Тунчев. Да, покри засадата, но пък се осигури предимство спрямо Кишеда, за чийто гръб се движеше и Кишеда няма как да го види. Доказателство за опита, който Валю Илиев притежава в футболната игра. Серджио Буш. Спечели си нарушение. Той е даден от Станислав Ставров още в първия момент, когато бе побутнат от Шоко. Хуан Филип Рибейро. Серджио Буш. На крилото за Платини. Кукуч пак зад гърба му. Сигнал от страна на Станислав Ставров там да влезат лекарските екипи, струва ми се, на двата отбора. Дали обаче не отсъди нарушение преди това или не? Не, просто според мен даде възможност на лекарски екип на Лудогорец да влезе в игра, защото Томче Кукуч стана и сега се придвижва към своята половина. Ето го повторението. Интересно ще е решението на съдиите. Дали не става дума за ъгъл удар, гледайки позицията на страничния съдия. Не може да става дума за ъгъл удар. Тук при падането на земята, о, Кукуч просто падна върху глезена на Дания Бабо. Много неприятно, защото при всички положения глезена на Дания Бабо се обърна. Още веднъж треньора Мастиала. Най-левия от тримата в кадъра. Естествено не може да бъде тази прекрасна дама в средата. Hey!
ъгов удар. Тони Силва. Може да стреля, нагласи топката на левия си крак и се забави. Кукуч. Йоаким в гръб атакува съперника и нямаше начин да не извърши нарушение срещу Вандерсон. Това бутане отзад няма как да не бъде свирано. Малко поспадна темпото. Контратака, също добра атака сега за Лудогорец. Кишеда иска топката, не можа да я получи. Съвсем логично, крайните бранители на Лудогорец спряха да се включват в атаките. Вече гледат по-внимателно към зоната си. Ето и сега Шоко се върна. Но съвсем логично е в тези последни минути Лудогорец да играе на сигурно. Без да се поемат излишни рискове. Дълъг пас за Дания Бало. Кукуч пресече. Не е лош дебютът на Кукуч, напротив. Бе достатъчно активен в ляво. Публиката на ЦСКА се опитва да вдъхнови играчите си. За сега това не се получава, а и няма кой знае колко много време до края. И е фрейт отново на Дания Бало. Самите футболисти на Лудогорец усещат, че победата вече е много близо до тях. Мисля се, че и за момент и концентрацията им не е... Да. Дания Бало. Апостол Попов. Дълго подаване за Йоаким, не точно. Ние навлизаме в последните 70 секунди от редовното време на двобоя. Отново. Грешка и този път в разиграването. Еспиньо, Шоко, Абелонисе. Една от редките му грешки в двобоя. Играта не е спряна.
5 минути добавено време в матча. Засада. Позакъсня в случая. Ето още веднъж положението. Нямаше засада тук. Помощници днес на Станислав Ставрос, Иво Колев и Георги Дойнов. И можем да кажем, че в отделна точка на съдиите матча мина много добре. Помним се един израз, който много често се използва за съдиите. Те трябвало да демонстрират анонимна компетентност. Пас за Александър Тунчев. Той също е отишъл в предни позиции. Серджио Буш връща назад за Кукуч. Той за Платини. Маркинов. Добре, добре. Използва тялото си тук полузащитника на ЦСКА. Спечели нарушение. Очакваме изпълнението на близката града там. Опит да бъде изненадан тима на Лудогорец. Късо изпълнение там. О, там Чворович увисна. Споменахме за това, че просто в последните 7-8 минути се усеща едно разконцентриране в тима на Лудогорец. Просто състава изглежда, повярва, че вече е спечелил матча. А и доста нестандартно бе центрирането на Кукуш. Иван Шворович направи крачка или две напред, увисна. Тук нямаше последствия за вратата му. Тони Силва, Йоаким. Пак Тони Силва не може да центрира и това ще бъде ъгъл удар отново. Няма да е доволен Стойчо Младенов като цяло. Да, ЦСКА положи необходимите усилия да се противопостави на Лудогорец, но изгуби матча в периода между 25-та и 55-та минута. Тези 30 минути Лудогорец бе по-добри отбор. Вкара двата си гола и взе аванс, който не може да бъде стопен толкова лесно. А и като цяло разградският тим изглеждаше по-добре от ЦСКА в дълги периоди от време. От друга страна, комплименти за червените за това, че не се затвориха в своето поле, не играха защита, напротив, играха много отворено. Опитаха да се противопоставят по различен начин на Лудогорец, просто не се умяха да го направят. Още един свободен удар. Полза на ЦСКА, 30 секунди остават до изтичане на това 5-минутно продължение. По всичко изглежда, че Лудогорец ще спечели и ще се изравни по точки с ЦСКА, нанасяйки първа загуба на армейците за сезона. Потев Пловдив е последният отбор в А група, който най-вероятно ще остане без загуба след днешния ден. Утре вечер Потев Пловдив гостува на Левски в София. Серджио Буш там се размина. Много
Смело излезе Суворович напред. Скъси дистанцията, лови топката. Господин Младенов, защо се стигна до това поражение дебютно за ЦСКА през този сезон в А група? Знаете ли, те са поредица от загуби, които грешката е една и съща. Излизаме с преголям респект към отбора на Лудогорец. Да, те са една добре смазана машина, но мисля, че можем да се противопоставим много по-добре, отколкото това първо по време. Второто по време видяхте, изравнихме играта и имаме така 3-400% и голи ситуации, и просто в тази ситуация трябва да има малко по-голямо самочувствие, така и класа, за да мога да отбележиш гол и да мислиш дори да победиш Лудогорец. На това притеснение, за което вие говорихте ли, се дължеше и откриването на резултата, защото в първите 25 минути на практика играехте много добре и в защита, добре изнасяхте топката, изведнъж обаче по средата на полувремето се дръпнахте прекалено много назад, веднага след това дойде и попадението за Лудогорец. Да, оставихме техните двама халфове спокойно да разиграват топката и да градат своите атаки. Бяхме далече от противника, дистанцията беше много голяма, закъсняхме почти винаги да влезем в единоборството. И Лудогорец отбор, който притежава топката, която притежава топката, добре гради своите атаки. Обучен, научен отбор. Просто пак още веднъж повтаряме една добре зловена машина. Просто дойде гол, когато най-малко очаквахме. Получихме гол, а след това и втори. Второто по време вече беше по-различно, но противник като води 2-0 вече трябва да имаш още по-голяма класа и така агресивност. Видяхте, че в крайната фаза пропуснахме ситуации, които просто не трябва да се пропускат, когато играе срещу отбор като Лудогорец. Доста често, когато става въпрос за ЦСКА, се говори за проблемите по фланговете от началото на сезона. Особено отляво пробвахте двама-трима футболисти. Сега Тончи Кукуч дебютира. Там ли са всъщност най-големите проблеми на ЦСКА, говорейки за играта на тима в дефанзивен план? Не, ние вече за кой ли път ще го казвам, а то е наистина така. То трябва да се казва, не мога да не се казва. Ние де-факто градиме нов отбор. И във футбол има закономерности. Не може с месец и половина, два месеца отбори да правим чудеса. Просто всичко си иска своето време. Разбира се, че имаме единиците, ще направим отбор. Бъдете сигурни, че пак ще направим отбор. Ще си говори втория сезон. За този ЦСКА, който в момента виждате, ще го видите коренно променен. Същото се получи миналата година. Сега имаме много по-голяма острота в офанзивен план. И имаме по-голяма вариативност. Сега и включването на Кукуш така ставаме по-активни в офанзивен план. Те първата отбор се обиграва и ще показва това, което аз вярвам, че може да покажеш. В интерес на истината, особено през второто по време, вие показахте доста добри неща в атака. От какво сте доволен от тази среща? Ясно е, че загубихте, но въпреки това ми се струва, че има позитиви, които могат да бъдат извлечени. Разбира се, но не може едно първо по време с такъв голям респект да излизаме срещу отбора на Лудогорец. Това беше проблема през цялата първа част. Дадохме излишна инициативата на Лудогорец, а те, когато поемат инициативата, са силни в контрола на топката. Там беше проблема през цялата първа част. Второто по време, така играта беше коренно различна и показахме така качества и възможности, че мога да градим атаките и да, за съжаление, не можем да ги завършваме. Добре, благодаря ви много. Желая ви успех от тук насетне. Първо, честит успех. Важен двобой преди още по-важен двобой. Какво означава обаче за Лудогорец този успех срещу ЦСКА? Това е един пореден успех, който може би ще с тези точки ще станем първи, предполагам. Вие видяхте един матч, ние си поведахме, можеше и трети гол да вкараме и да бъде по-спокойно. Аз мисля, че така матчът се проведе много добре, много силно тактически. Ние трябваше да съхраним и известни сили за матча с тяло и сме доволни от победата. С какво всъщност Лудогорец печели? Къде беше по-добър? Аз мисля, че ние контролирахме матча през цялото време и така играхме по-добър футбол. Докато ЦСКА се опитваха с по-дълги подавания да напреодолят. Направихте 9 промени в състава в сравнение с предходния двубой на тима, именно двубой за Суперкупата срещу Ботев. Как се отразиха те върху представянето? Защото Лудогорец съвсем не изглеждаше по-слаб. Ама ние сме едно цяло. Ние сме едно цяло, който и да влезе да играе, ето виждате. Играеме срещу ЦСКА, отбора, който в момента води с точки.
И пак повтарям, значи, тук са 26-7 човека и едно цяло, което и да влезе да играят, това. Да обърнем поглед, разбира се, към това, което ви чака само след няколко дни, именно първата част от решителната битка с Стяла. Доколко този успех повлиява позитивно върху настроението на тима? Еми да, емоцията винаги ще бъде добра след една такава победа. Труден матч е. Имаме така сериозен респект към Стяло. Все пак те са били 8 пъти в групите на Шампионска лига и са печелили веднъж. Добре, благодаря ви много.